Какво правиш тук? Какво стана? До кога ще правиш това? Тази нелепа игричка. Казах ти, че не може да влиза тук. Това е моята стая. Защо ти е това? Той е просто дете. Не е. Той е измислица. Няма да водя този разговор отново. Какво правиш тук? Какво стана? До кога ще правиш това? Тази нелепа игричка. Казах ти, че не може да влиза тук. Това е моята стая. Защо ти е това? Той е просто дете. Не е. Той е измислица. Няма да водя този разговор отново. Какво правиш тук? Какво стана? До кога ще правиш това? Тази нелепа игричка. Казах ти, че не може да влиза тук. Това е моята стая. Защо ти е това? Той е просто дете. Не е. Той е измислица. Няма да водя този разговор отново. Какво правиш тук? Какво стана? До кога ще правиш това? Тази нелепа игричка. Казах ти, че не може да влиза тук. Това е моята стая. Защо ти е това? Той е просто дете. Не е. Той е измислица. Няма да водя този разговор отново. Какво правиш тук? Какво стана? До кога ще правиш това? Тази нелепа игричка. Казах ти, че не може да влиза тук. Това е моята стая. Защо ти е това? Той е просто дете. Не е. Той е измислица. Няма да водя този разговор отново. Какво правиш тук? Какво стана? До кога ще правиш това? Тази нелепа игричка. Казах ти, че не може да влиза тук. Това е моята стая.
Защо ти е това? Той е просто дете. Не, не е. Той е измислица. Няма да водя този разговор отново. Какво правиш тук? Какво стана? До кога ще правиш това? Тази нелепа игричка. Казах ти, че не може да влиза тук. Това е моята стая. Защо ти е това? Той е просто дете. Не, не е. Той е измислица. Няма да водя този разговор отново. Какво правиш тук? Какво стана? До кога ще правиш това? Тази нелепа игричка. Казах ти, че не може да влиза тук. Това е моята стая. Защо ти е това? Той е просто дете. Не, не е. Той е измислица. Няма да водя този разговор отново. Какво правиш тук? Какво стана? До кога ще правиш това? Тази нелепа игричка. Казах ти, че не може да влиза тук. Това е моята стая. Защо ти е това? Той е просто дете. Не, не е. Той е измислица. Няма да водя този разговор отново.